уважаеми зрители на телевизия Идея на 12-та степен. Аз съм водещата Надя Иванова. Добър ден от мен. Аз съм водещия Димитър Стойков. Ние сме най-новата телевизия, създадена по идея на учениците от 12-я клас на професионална гимназия професор доктор Асен Златанов. Наши гости са учители, общественици, медии и приятели. Надявам се, че така отговорихме на въпроса за името на телевизията и че идеята ви допада. Вие сте с предаването Пъзел от въпроси. Днес излъчваме от импровизираното ни студио в областен информационен център Видин, чийто екип работи активно за провеждането на информационни политики относно еврофондовете. Затова тук е най-подходящото място за днешната тема на нашето предаване. Темата е 15 октомври, Европейски ден на предприемача. Европейският ден на предприемача е инициатива, която има сериозни традиции в Обединена Европа. Тя възниква в рамките на мрежата PAXIS, The Pilot Action of Excellence on Innovative Startups, и има за цел да популяризира успешни модели за създаване и развитие на нови предприятия. Концепцията за този форум е въведена от мрежата на европейските градове Eurocities и Европейската комисия. Представителството на Европейската комисия в България, Министерство на икономиката и Софийския университет Свети Климент Охридски са съорганизатори на 13-ти ежегоден форум за насърчаване на предприемачеството в България. Европейски ден на предприемача 2015 година. Темата на събитието е Предприемачество и наука. Интелигентен растеж. Ние също се присъединяваме към тази инициатива от гледна точка на средното професионално образование. Нашето предаване е част от дейностите по проект усъвършенстване на уменията и компетенциите и добри практики за икономика. Проектът се финансира от Европейската комисия по програма Еразъм Плюс. Ключова дейност 2. Сътрудничество за иновации и обмен на добри практики. Дейност стратегически партньорства, сектор училищно образование. Проектът се осъществява в партньорство с училища от Австрия, Унгария, Чехия, Словакия, Словения, Румъния и Украйна в продължение на 3 години. Наш гост днес е един млад, амбициозен и отговорен предприемач, който някой от нас познава като съгражданин, като приятел, дори като работодател на нашата производствена практика. Да поканим студиото господин Радослав Георгиев. Здравейте на всички. Господин Георгиев, добре дошъл в нашето студио. Поводът за вашето гостуване е 15 октомври, Европейския ден на предприемача. И се надявам в определеното ни телевизионно време да успеем да подредим пъзъл от въпроси по темата за европейски предприемач. Като за начало ще ви помоля да се представите на аудиторията и на зрителите. Здравейте, казвам се Радослав Георгиев. За себе си мога да кажа, че да, аз съм млад предприемач. Освен предприемач съм и общественик. За мен всеки един предприемач трябва да бъде много активен, много борбен и да не признава не в своя живот. Смятам, че един човек, за да успее, първо трябва да успее в своето съзнание, трябва да работи като успял и така ще постигне целите си. Това, което мога да кажа, един от организаторите на днешния ден е Министерство на икономиката. Аз съм един от 19-те студенти от цялата страна, които имаме проект, одобрен от Министерство на икономиката. Проекта на Министерството се казва Техностарт, насърчаване на иновационната активност на младите хора в България. И все още работя по този проект. Мога да ви кажа, че не е никак лесно, но не е и трудно. Стига човек да знае, че резултатите не идват утре, идват малко по-късен етап. Предварителната подготовка на предаването формулирахме няколко въпроса и предлагам отговорите да са в рамките на 2 минути. С въпроси може да се включи и публика. И така, първият въпрос към вас. Има ли разлика между предприемчив и предприемач?
За мен лично няма. Мога да кажа, че всеки един човек е предприемач, дори той да не е в бизнес сектора. Аз мисля, че съм предприемач както в бизнес сектора, в реалния сектор, така и в обществения сектор, председател съм на неправителствена организация. Предприемач съм дори в личния си живот. Трябва човек дори да има някакви цели, да си направи план как да ги постигне и да върви стъпка по стъпка по този план. И в тази връзка всичко това е вид предприемчивост. За мен предприемача не е само така, както имаме един образ строителни предприемачи или едни други видове хора, които използват единствено финансови ресурси. Благодаря. Предприемачество и наука. Интелигентен растеж. Защо предприемачеството се разглежда на ниво наука? Можем ли да пречупим темата през призмата на средното професионално образование и не се ли крие там зародище на интелигентен растеж? Ами да, определено предприемачеството е наука. Определено е наука, защото всичко в предприемачеството са отделни елементи от различни науки, от мениджмънта, от икономиката, от счетоводството, от социалните взаимоотношения между хората, от маркетинга. Предприемачеството е съвкупност от много науки. Точно по този начин може да достигне интелигентен растеж, ако всеки един човек възприеме предприемачеството като наука и успее за себе си да намери точните и по-скоро силните си страни в тази наука, успее да повиши уменията си, знанията си в тази сфера и в следващия момент той така неусетно става все по-добър и постига все повече резултати. За себе си и за околните. Обикновено предприемачите се характеризират с това, че успяват да осъществяват промяна не само за себе си, но и за средата около себе си. А вие кога имахте усещането и вярата, че ще стартирате собствен бизнес, като ученик или като студент? Още като ученик, въпреки че съм минал през всички нива на работния процес. Бил съм ниско квалифициран работник в първия си работен ден. Минал съм през изключително много длъжности, докато достигна до длъжността управител на фирма и председател на организация. Вие сте предприемач. Можете ли с едно изречение ясно да очертаете основните цели, философията и главните задачи във вашата фирма? Да. Основните цели в фирмата, това са сътрудничеството между хората и сътрудничеството между бизнеса. Това е с точно едно изречение. В подробности опитваме се да осъществяваме повече комуникация между бизнес и между хора в съседните страни, България, Сърбия и Румъния. И това за мен лично има и много трансграничните програми, които са дунавските стратегии. Това са редица програми, мерки на Европейския съюз, които дават възможност точно това нещо да се случи. И затова смятам, че има изключително много бъдеще в една такава сфера, комуникацията между хората и бизнеса от различните страни. А вие самият цяло ли сте отдаден на поставените задачи? Изцяло съм отдаден, но сам не става. Аз се занимавам с много различни дейности, освен конкретно този бизнес проект. И един предприемчив човек ще се занимава с много различни дейности. И без помощ на обкръжението на хора, които също възприемат по този начин
визията напред, как да се развива една организация, как да се развива един бизнес, как да се развива една среда, хората около нас, не става. Собствената идея, ако не бъде припозната от други хора, няма да бъде успешна. Затова трябва да бъде така представена, за да бъде припозната от други хора. Проверявате ли внимателно кандидатите си за работа? Искате ли да знаете предварително дали ще са подходящи за високата компетентност и всеотдайност във вашата фирма? Да, проверявам ги, но давам шанс на всеки един, защото смятам, че всеки един човек трябва да му бъде даден шанс, а той само във времето ще покаже дали е способен и дали не е способен да се развива. Ако той може и иска да развива себе си, той би развивал и една компания. И обратното, една компания, ако иска да развива себе си, ще развива и хората вътре от нея. Вашата фирма способна ли да привлича и задържа способни хора? Това е труден въпрос. Ами, на този етап не съм сигурен, че е достатъчно способна да задържа. Привлича много способни хора, но да задържа не съм сигурен, защото това е въпрос и на финансова стабилност на една компания. Лично вие способен ли сте да разпознаете компетентността? Човек на пръв поглед много често се лъже, бърка се, затова за мен е хубаво човек да не си прави прибързани заключения, а в рамките на времето да си направи едно по-легнало решение, дали един човек е достатъчно способен и компетентен. Компетентността се учи. Вродената интелигентност е много важна и оттам нататък и желанието за развитие. Иначе материята се учи от всеки един човек. А предприемате ли нещо, когато част от служителите ви престанат да работят в съвдание? Да, има редица мерки, които аз чета такава литература, свързана с мениджмънт. И когато попадне една организация в криза, не е въпросът дали, въпросът е кога ще попадне, защото това е неизбежно. Има много различни начини за справяне с тези кризи и няма правилно, както се казва, защото ако нещо работи някъде, не означава, че ще работи в моята компания или в вашата компания или някъде другаде. Но е хубаво човек да има информация къде и как може да се справи с хората, с проблемите на хората. За мен най-важно е общуването, комуникацията. Съществува ли успешна комуникация между всички звена в една компания, независимо тя дали от 5 човека или от 500 човека, то тогава много по-лесно се справя с проблеми в компанията. Предлагате ли възможност на нов служител, който не проявява всеотдайност, или го освобождавате? Предлагам възможност. Решени ли са вашите служители на всяка цена да поддържат високо ниво на компетентност? Ами, дали на всяка цена, не съм сигурен, зависи от това е цената, но аз смятам, че освен, че служителите определено, аз не ги наричам служители, това е много важно. За мен всеки един човек е партньор. Нали? Той или работим в партньорски принцип, работим в заповеднически принцип, то тогава на човек му се изкривява малко съзнанието, когато нещо ти се снася като заповед, то моето, примерно аз лично, вътрешното ми аз ми казва да отблъсна това и да не го направя, дори да искам да го правя по принцип. Затова нали, аз предпочитам да работя на партньорски принцип. Независимо един човек дали е над мене, под мене, равен на мене, нали, в иерархията някъде, да се работи на този принцип. И да, това е за мен много важно. Насърчавате ли откритите дискусии и изказването на собственото мнение на хората?
Да, определено. Правим такива периодично такива разговори, които да точно това да насърчат изказването на личното мнение, защото това е много важно. Посрещате ли новите идеи с ентусиазъм? Сетих се за изказването на един от нашите партньори, който казва, че при мен нещата трябва да ги кажа 3 пъти, за да ги чуя. Тъй като самият аз имам много идеи, хората покрай мен също имат много идеи. Това е прекрасно, но има идеи, които могат да се осъществят сега, има идеи, които могат да се осъществят след 2. Има идеи, които могат да се осъществят след 5 или след 10. Има такива, които изобщо не могат да бъдат осъществени. И в тази връзка, нали, трябва така да се, нали, всеки човек да си записва идеите, да си ги пази, да си ги има, те са много важен и ценен ресурс, но да е наясно кога е времето за тях, кога е мястото за тях, кога има капацитет самата организация за тях. И за това да изслушвам, да приемам идеите, но не всички съм съгласен, нали, в подробности да ги слушам сега, защото има идеи, които не са в настоящия момент. Открито ли обсъждате новите идеи и предложения на другите? Да. За да осъществите тези идеи, случва ли се сблъскате с корупция? Да си замеча, да се замисля, мисля, че не. Вземате ли решения, които другите определят като новаторски? Вероятно, не знам. Не съм ги питал, но предполагам, че да, тъй като успяхме да създадем една среда в Видин, която до този момент сме да твърдим, че не съществуваше, да. Интересувате ли се живо от последиците на реализираните идеи? Ами, определено, тъй като идеите, когато дойдат от нас, даже това е метод на работа, тъй като в Видин до голяма степен се цари негативизъм, няма какво да се заблуждаваме. За нас начинът, по който да обърнем това обществено мнение, като накараме хората, насърчим ги, мотивираме ги да участват в позитивни кампании. И точно когато един човек участва в изграждането на нещо, той със сигурност не би участвал в разрушаването на нещо подобно. Точно това е начинът, по който след това сме сигурни, че идеите биват устойчиви във време. Сега, тук колегите си ни подготвили една интересна загадка за вас. Коя дума липсва в следващата градация? Живот с малко пари, живот с многоточни пари, живот с много пари. Живот без пари. Всъщност, ние смятаме, че най-правилната дума тук е живот с достатъчно пари. Надявам се да сте съгласни с нас. Ами, сме да твърдя, че когато парите са в фокуса, то тогава нещата не се случват. Ако в момента живеете с малко пари, готовите да живеете с прекалено много пари? Пак казвам, парите не трябва да са фокусът и за мен никога не са били фокусът. Малко, много, първо това са много разходливи понятия. Нали, тук има достатъчно или недостатъчно, но когато си предприемчив, когато си предприемач, парите никога не са достатъчно. Абсолютно никога, защото ако имаш свободен ресурс, ще гледаш да го вложиш в нещо, да инвестираш. Когато започнеш да инвестираш, започва да ти липсват едни средства. Тук идва фокуса на предприемача да успее да намери средства, за да реализира своите идеи. Всъщност, знаете ли във всеки един момент с колко налични пари разполагате?
въпреки че съм изключително смея да твърдя, че съм добър икономист и счетоводител, защото един човек, за да управлява собствен бизнес, не бива просто да се осланя на едно външно счетоводство и да не знае какво се случва с него. Аз съм напълно наясно какво се случва с счетоводство и с финансовата част на всяко едно мое начинание, но никога не държа сметка точно колко налично имам, по простата причина, че за мен това е ресурс, който винаги може да бъде повишен, винаги може да бъде понижен и е важно как ще бъде използван, а не колко налични средства има. Вярваме твърдението, че по всеки успял му стои една жена. Вярно, да. С представителите на кой от двата пола спорите повече? Нямам наблюдение да има някаква разлика. Имате ли чувство за хумор? Не знам питайте хората около мен. Тогава да проверим. Да не правя клипче. Апаратът да дава знак, че времето ни изтича. Но нека все пак да дадем думата и на публиката. Аз искам да попитам какво имате предвид под вродена интелигентност? Това определено не съм сигурен дали има точно определение за това, точно понятие. Повечето хора могат да кажат, че е свързано с генетичните заложби. Други могат да кажат, че така наречените първи 7 години са изключително важни. Но мога да ви дам един пример. Вие всички сте свидетели как има хора, които имат ниско образование, но те са, така да кажем, хитри. Това са хора, които имат някакъв роден интелект, но за нещастие, нали, средата по никакъв начин не ги е накарала те да освен интелект да имат и компетентност, за да бъдат успели както за себе си, така и за самата среда. Мога да ви питам, какъв капитал беше необходим, за да си ефективното? Само интелектуален. Върху ниво за съзнание, за комуникация, на вас като психолог за себе си. Смятам, че да. Бизнесът според вас индивидуален или по-скоро колективен спорт? Той е по-скоро колективен, но
всеки един колектив също е събран от единици индивидуалности. Сам човек няма да може, смятам аз, да постигне кой знае колко в своя живот, но в същото време зависи с какви хора се заобикаля. Всеки един от тях би трябвало като единица да бъде достатъчно интелигентен, достатъчно комуникативен, достатъчно добър психолог, достатъчно компетентен, за да развие себе си. Пак казвам, мен е важно, нали, всеки в средата, която съм аз, всеки един да се възприема себе си като един човек, който може да развие организацията, всеки един да помага за развитието на организацията и организацията да помага за развитието на всеки един личностно. Човек трябва винаги да може сам себе си да развие, за да може да развие организация и обратно. Аз също има и въпрос. Какво ще кажете за седмицата на програмирането? Специално за Видин. Не съм програмист. Не съм компетентен в тази област. Въпреки че моят бизнес е изключително свързан с IT комуникациите, но за всяко нещо си има специалисти. Нали, аз не се занимавам с програмиране, има хора, които се занимават с това нещо и могат те да ви отговорят. Аз не мисля, че моето мнение ме отдавам в случая. Буквално това бяха въпросите от публиката. Тук ще подредих пъзъл от въпроси, които очертават топика на един малък телемач от Видин. Всъщност все още не сме подредили пъзъла, защото има още един въпрос. Според вас остана ли въпрос, който ние не ви зададохме? Със сигурност, но не знам кой точно ще изстрелят. Вашето хоби превърна ли се в професия? Не. А кое е хоби? Кой е хоби? Всъщност вече се чуя кое ми е хобито, като бях малко по-малък. Много обичах да игра шах. Да, то ми се превръща в професия до толкова, доколкото всичко премислям по 100 пъти преди да го извърша. Но буквално, нали, не си изкарвам хляба с игра на шах. Господин Георгиев, бихте ли написали пожелание на едно от дамите, които виждате пред вас, за да ни стане за спомен от днешния ден? Добре, къде? Някой от вас за назад пред вас. Да. Ако човек иска да се развива, трябва да бъде активен. Ние тук получихме нещо за спомен от вас. Мисля, че е редно и вие да получите нещо за спомен от нас. Приготвили го? Да. Аз всички столи. Вижте най-добър с нещо запомните днешния ден. Да, забелязвам го, как нервно отборяваше моето време. Благодаря много. До нови срещи по много интересни теми.
искам да благодаря на господин Георгиев за това, че откликна на нашата молба, че осигури 5 работни места за произвеждане на производствена практика на учениците на 12-я икономическа информатика. Мисля, че те доказаха, че не само знаят да броят до 12, но са много креативни. Мисля даже, че ви затрудниха малко във въпросите, но се получи един добър телевизионен продукт. Много благодаря за въпросите, бяха наистина доста интересни. Все пак сме в гремия в Европейския ден на предприемача. Наши гости на край на представянето госпожа Марика Василева, началник на регионалния инспекторат, и госпожа Наталия Крумова, професионално образование в регионалния инспекторат, и бих искала точката да я постави госпожа Василева. Аз не знам каква точка ще поставим, може би да сложим многоточие или запетайки и да продължим по-нататък с дейностите, свързани с предприемачеството на младите хора във Видин. Много се радвам, че бях тук по време на това интервю. В един момент мислех си, че въобще не искам да съм на това място, но след това се зарадвах определено, че наистина все пак има млади хора, които са приели предприемачеството за една съществена част от своя живот. Да кажа, че това, което ние правим в регионалния инспекторат, е свързано с грижата за младите хора, с тяхната реализация тук. И първо, неотклонно следваме програмата за назначаване и адаптиране на млади учители в нашите среди, която среща добро разбиране сред обществеността и сред една малка част сериозен отпор. Но смятам, че това е нашия принос на инспектората по образование, да помага на младите хора и в тази професия, в която смятам, че трябва да бъдат млади хора. Защото само наистина предприемаческия дух, който се формира в времето, в което са в училище, в гимназиалния етап и особено в професионалните училища, ще помогне наистина на България. Няма как да се случва това без този предприемачески дух да не усети своите първи повеи по време на обучението на учениците в последните класове на гимназиалния етап. И аз определено се радвам, че съм тук сред вас и определено смятам, че идеята е чудесна. Една телевизия, в която на преден план са идеите на младите хора, смятам, че има сериозна перспектива и ви желая успех. Благодаря. Това с мисълта ще си го оставим за нас и на господин Георгиев също. И още 5 места. И още 5 места да открити. Хайде сега вие ще има наистина удоволствието да сложа на господин Георгиев, макар и да стане на телевизионно предаване. Нашите подаръци са символични. Първо, часовника е магнитен и така се надяваме наистина тази магнитна връзка между работодатели и ученици да се запази. Един химикал на наша учебна компания и едно пожелание, което да помоля господин Георгиев да каже с овечката, която е знак за мъдрост. Да, никога не започвай да се отказваш и никога не се отказвай да започваш. Съгласни ли сме? Да, съгласни сме. Благодаря на всички. Мисля, че се почувствахте комфортно, приятно и истински европейци. Да, предаването. Да,